които се изправихме в турнира в ТТВ, бяха от доста сериозно ниво. Най-сериозните бяха отборите на Левски и на Лудогорец, които са едни от най-класните отбори в нашата възраст. Имаше други отбори от сорта на Етър Велико Търново, от сорта на частни школи Филипов Казанлък, с които играхме в нашата група. Съответно спечелихме всички мачове в групата и се класирахме в следващата група, в която участваха по двата най-силни отбора от двете предварителни групи, които бяха. В ТТВ емоцията беше страхотна. Победихме на финала Лудогорец, макар че победихме с голова разлика. Това беше един от моментите, които ще запомня през цялата ми кариера, като съм в ЦСКА. И ние вкарахме последните минути и това пак даде още по-голяма емоция. Беше много хубаво, изкарахме си прекрасно и празнувахме много време. Лети цялото. Зелено. Там изиграхме мачове с Левски, които ги победихме с 1-0, с Филипов Казанлък също спечелихме мача и реално най-интересният мач завърших на турнира беше мач с Лудогорец, който завърши при резултат 2-2, като най-интересното в този мач беше, че на полувремето ние бяхме с човек по-малко и изоставахме с 2-0 в резултат. Реално ни трябваше равен, за да спечелиме турнира. Децата показаха характер, бориха се до последната секунда, не се отказаха в нито един момент, създаваха положения и в края на матча нещата се случиха. Успяхме да отбележим изравнителен гол и така спечелихме. Лично за мен успех като треньор е мотивацията в децата, непримиримостта и това, че виждам всеки един ден, че те се трудят, дават всичко от себе си, искат да стават по-добри и най-важното го виждам в техните очи. Това нещо. Целта ни е да направим 6 паса, да изкараме човек от начинанието там. Пас трябва да бъде около. Най-важното всекидневната работа, през моя поглед, това е любовта към футбола, това е отдадеността, това е искрата в техните очи и това е желанието всеки ден да стават те по-добри. Футбола дава много, но изима много, така че всеки трябва да направи много лишения, да се лиши от много неща, за да може Вселената да го възнагради. Всичко става с много работа и в един момент просто трудът ти се възнаграждава и ще получиш каквото ти е дадено. Трудностите винаги са били, когато трябва да избирам стартов състав за матча, защото абсолютно всички деца заслужават. Абсолютно всички деца заслужават да играят и аз в тази група с деца, които работя, имам привилегията да имам равностойни деца на абсолютно всяка позиция и преди матч моя избор не е кой да започне, а кой да остане отвън, защото всички деца наистина заслужават и няма някой, който да е под нивото на групата. Образованието е една неизменна част от нашия процес. Те върват ръка за ръка с футбола и няма как едното да е преобладаващо над другото. Ученето развива една част на мозъка, футбола друга и никога няма да ти навреди едното на другото, така че. Още от дете запали моето сърце. Винаги ще бъда верен, аз обичам ЦСКА.